Понякога усещаме необяснимо привличане към звездите, към далечни светове и възможности, които сякаш разширяват представите ни за самите нас и за това, какво е възможно в живота. В последните години новите духовни учители разказват за каналите на светлината, фини връзки между нашето съзнание и по-развити цивилизации, които живеят в синхрон с хармонията и любовта. Тези послания ни вдъхновяват да отворим сърцата си, да развием интуицията и да си позволим да вярваме, че получаваме подкрепа не само от земните, но и от звездните ни братя и сестри. В ежедневието тези връзки се усещат като импулс за творчество, желание за промяна или яснота, която идва отвъд логиката. Какво мислиш? Възможно ли е да усещаме тази фина комуникация и има ли моменти, в които си усещал вдъхновение, което сякаш идва отвън? Признателна съм ти за подкрепата и ще се радвам да се абонираш, за да създаваме още вдъхновяващи срещи. С обич, Зорница Сребрева.